вида. Та нали ти сама си ги отглеждала с много обич, с много любов и с много грижи. О, много сте да приказваме. Дайте да вървим. Добре, да вървим. Много е красиво, но
добър ден. Здравейте, здравейте. И аз обичам да танцувам. Ето, вижте. Искам и аз да отида на бал в поета. Не искам да ги плашам, но така ми се иска да отида и да ги видя всичките забрани заедно. Светята се събужда. Искам да танцувам с това. Моля ви, дайте ми. Как искам да танцувам? Ида, ти се успа, тази сутрин. Време е да ставаш.